Здравейте, казвам се Красимир Маринов, част от екипа на Fitness Flies, работя като персонален и групов треньор. Започнал съм да се занимавам с фитнес от 6-ти клас. Това беше 1987 година. От тогава до сега почти не съм спирал. Минал съм през много други спортове, през баскетбол, гребане, самбо, бокс. Сигурно пропускам някои така модерните ММА тренировки, които не бяха още нашумели преди 10 години. Но за мен основата винаги остава фитнес. Моят подход към клиентите е според тяхната цел. Но обичам да ги подхлъзвам към по-сложни упражнения, които изискват месеци подготовка, така наречената прогресия. Такива упражнения са Human Flag, силово възлизане, ходене на ръце, качване на въже. Когато някой постигне някакви резултати, това ме изпълва с едно чувство на еуфория, което ме кара да продължавам напред. Само като личен треньор можеш да изпиташ тази емоция. Като треньор ще ви покажа тренировката, правилното изпълнение, храненето, но за да имате резултати, както един мой клиент от 140 кг с счупен крак дойде човека, стана 80 кг, за да имате реални резултати, се нуждаете от треньор, който да ви води по пътя. Моите отношения с Flies започнаха преди 15 години като работа, преминаха в партньорство и вече са приятелство. С тази прекрасна изградена база не си се представям никъде другаде. Другото призвание, което имам, е гмуркането, свободното гмуркане, ловенето на риба с харпун, както и кайт, кайт сърфа и уейк. Моето послание към вас е да мислите позитивно, да се движите, да тренирате във всичките му форми, за да бъдете здрави и щастливи.